Здравейте, приятели, вие сте с шоуто за политика и економика плюс-минус по телевизия Европа и радио Европа. Новините сега. До мен е колегата Кузман Илиев. Аз съм Владимир Сиркаров. Във втората част на днешното издание ще коментираме ситуацията в Сирия, разбира се, разпределението на силите и тяхната комуникация, напрежението по уста, Израел, Иран и други много интересни теми, защото определено там динамиката е доста съществена и за най-голямо щастие се вижда, че може би войната е към своя край. Имаме голямото удоволствие при нас да са изключителни експерти, международните анализатори Мартин Табаков и Мохамед Ибрахим, на които бързам да им кажа здравейте и благодаря, че сте тук и приехте нашата покана. Здравейте. Започвам с един много кратък въпрос. Свърши ли войната? Спечели ли Асад наистина тези доста тежки години, които наистина ние с вас коментираме почти всяка седмица? Войната не е свърши, а свършва. Mm-hmm. Значи тя е в ход за своя край. Не Асад спечели, а сирийския народ и сирийската воля, сирийската армия с Асад. Така че не може да говорим само за Асад, защото нали, трябва да излизаме от тази терминология, че Асад и съюзниците на Сирия. Та е наистина... Даже господин Тръмп вече на срещата с Путин беше ясно, че вече слагат край на тази агония на сирийския народ. И най-много се видя, когато сирийската армия тръгна към юг, към юга, където сега ще говорим, САЩ и Израел бяха предупредили да не тръгне сирийската армия на там, но не стана. Той се тръгна и продължава тръгна до запад. И тогава веднага излезе декларация на Пентагона, че ние няма да се намесваме. И че тези хора, които са долу, които така ги наричат опозиция, да се оправят сами. Тоест тя отива сега към опозицията и сблъсница между правителството и опозицията. Господин Табаков, да ви включим в разговор. Аз може би се ангажирам по-скоро за втората част на въпроса. Дали е спечелил Асад? А от това, което виждаме в Сирия, ако това е победата на Асад или на сирийския народ, както каза Ибрахим, аз наистина не искам да си представям как би изглеждала тяхната загуба. Защото като проточим един поглед по цялата карта на държавата, ще видим първо в Северна Сирия как турската държава създава свои анклави от Чарабулус, през Албаб, посока Идлиб. Не дай си Боже, нещо, което коментирахме с Ибрахим преди историята. Не дай си Боже тези турски амбиции да стигнат и до Алепо. Това е един топус, в който Анкара инвестира изключително много финансови средства и не само в възстановяване на инфраструктура, в създаване на училища и болници. Така че един ден този географски топус в Северна Сирия да бъде населен не толкова от туркмени, защото те не са много в Сирия, но с тези бежанци, сирийски бежанци, които са в Сирия, които да бъдат вкарани и да бъдат като... Турция. Да бъдат вкарани в Сирия и да бъдат инструмент на турската държава. Сега съм дълбоко скептичен, че един сирийц тук така би бил инструмент на турската държава, но когато те са впримчени в социалната, образователна, здравеопазване, всякакъв такъв тип инфраструктура, когато на тях им се осигурява работа от чуждо правителство, те няма да имат кой знае какъв избор. Това е част от равносметката по отношение на това какво се случва в Северна Сирия. Да, окей, вада от уравнението кюрдите, тъй като има достатъчно много знаци, че те са готови отново да се сетат, че са част от Сирия и да сключат сделка с Башар Ал-Асад. Но след това, там където има руски бази, особено на Средиземноморието, нещо, което споделих вече с Ибрахим, той не бе съгласен, предполагам, че ще има същата възможност да изрази на съгласието си в ефира. Това също са парчета земя, в които, за съжаление, не виждам как сирийската държава някога ще си върне монопол върху тях. В някакъв смисъл Сирия губи ли малко суверенитет, особено в севера? Дори и самите сирийци, които се върнат, ако са позволяването на господин Ердоган, това е сериозно влияние. Да, аз мога да съм съгласен с него в този въпрос, защото ние виждаме даже от видеоклипове, които гледаме, как те просто вдигат портрети на Ердоган, турско знаме, но това е, мисля, че това е временно. Но като става въпрос за Тартус и за Латакия, не съм съгласен, защото аз съм оттам. Аз и пътувам непрекъснато. Няма такова нещо, че не можеш ти да минаваш там без да ти разрешават руснаците, но там има военна база. Там тази военна база не може да се върви и в България също не може. Когато има американска военна база, не може всеки да минава през нея. Сега защо казваме, че победа? Когато ние знаем първоначалните планове, така че и стигаме до други резултати, не може да говорим за победа, няма начин.
Ние като знаем, че плана на САЩ, това са не само моите думи, това е новите карти на Пентагона от 2001 година на Томас Барнет, как има там сунитска държава между Ирак и Сирия, където от първия ден на изникнато на ИДИЛ ги наричат ислямска държава. Вие много добре знаете, много пъти сме го коментирали, тя вече не съществува. Когато те имат план за да има Северна Сирия и Северен Ирак, кюрдска държава, която също не се случи, също това е провал на врага, ако така го може да го сметнем на другата страна. Когато те казват на Асад, че си нелегитимен и му дават една седмица, след това един месец, след това 4 месеца, а той седи на власт 8 години и държавата съществува, продължава и тя в един момент стигна до 25% контрол над сирска земя. В момента има над 80% контрол. Затова казвам, че има победа. Да, не казвам, че победата, нали, все едно, че Сирия стана Швейцария или както преди 8 години. Господин Табаков, как ще коментирате така причините именно за започване на тези конфликти като основен виновник Съединените американски щати? Изчиства ли се този казус, защото той в крайна сметка е фундаментален? В толкова сложна ситуация, каквато е тази в Сирия, няма обязателно положителен и обязателно лош герой. Тъй като си мисля, че всички държави, включително външни такива, които се намесваха и продължават да го правят в тази държава, тяхната дейност на терен не е обязателно положителна и отрицателна. Това го виждаме и по отношение на руската държава, защото, нали, ако се вмени вина на САЩ, каквато най-вероятно има, далеч съм от мисълта да ги идеализирам, но трябва да се погледне и по отношение на тези субекти, които направиха така, направиха възможно Башар Асад да оцелее, Русия и Иран. Русия се намеси там не защото обича сирийския народ. Тя се намеси за да изтъргува ситуацията в Сирия с оглед на това какво беше направил 2014 година по отношение на Крим. Защо руската държава не се намеси 2013 година, когато започнаха тези настроения срещу Башар Асад? Защото още не беше ситуацията в Крим. И второто, което е Иран. И според мен, ето това е от тук нататък риска, с който се надявам, че с Ибрахим ще имаме тепърва възможност да коментираме, дано този риск да не се осъществи. Това е все по-крупното иранско влияние в тази държава. Което не се изчерпва само с военно, милитаристично присъствие и техника, но влияние, което вече добива и имотен характер, тъй като информацията е такава, че все повече на шиитски, ирански композиции съществуват като имоти, като покупка на такива площи в самата Сирия. Тоест те добиват право на собственост в Сирия, в държава, която, нали, не е тях. Обаче става много интересно, защото съюзниците на Асад в войната Иран и Русия днес като че ли има между тях една вражда за това кой всъщност при вече свършила практически война ще има по-голямо влияние. Руснаците като че имат по-различна стратегия от Иран, дори някакси влизат в диалог с Израел за това да се парира иранското влияние, което е много силно в Ирак, което е много силно в Ливан, практически доминира региона, както така да се казва. Благодаря за въпроса, но аз мога да отговоря първо за кой е виновен за тази война. Значи, когато излиза Хамад Бен Тани, който беше бившият външен министър на Катар пред BBC и казва, че само Катар е платила 147 милиарда долара за да свалят Асад, значи не можем да говорим и тук, освен за един план отвън. Когато самият господин Тръмп казва, че ние платихме 70 милиарда долара в Сирия от 7 години насам, а 7 трилиона от 17 години насам, значи няма как да не казваме, че САЩ са виновни, още откакто тръгнаха срещу Ирак преди 2013 година. Сега за влиянието между Русия Иран, и Иран... Русия. Да, аз тук не съм много съгласен. Отношенията между Сирия, Русия и Иран за мене са геостратегически. А не са кой влияе над кого. Точно обратно, когато 2000-та година група мюсюлмански братия са посетили САЩ и са срещнали с Динес Рос по негова, разбира се, по негово нареждане, тогава са търгували съдбата на Сирия и тогава бил основаван Сирийския национален съвет за промяна, който бил подпомогнат от Демокрация за Сирия, която пряко е към CIA. Какво тогава си искаше от този съвет? ЦРУ. От ЦРУ, извинявам се, от ЦРУ. Какво си искаше от този национален съвет? Да дойдат мюсюлманските братия на власт, да изгонят всички руски и китайски интереси. Тогава не се говореше за Иран, а се говореше за
такива групировки, които се подпомагат от Иран. Но ситуацията палестинските... не е друга. Ситуацията не е по-различна. Да, затова говорим и, че това е стратегия. Значи, когато имаш един враг срещу тебе, силен като САЩ и Запада, ти няма начин да нямаш други приятели, като Иран и Русия и Китай. При всяко положение, руснаците обаче в никакъв случай. Да. Понеже наистина попитахте за ролята на САЩ, вие мислите, че САЩ, ако искаха да свалят Башар Асад, нямаше да го направят. Какво направи Барак Обама? Той беше изключително боязлив, той ограничи отношението на САЩ, подкрепата на опозицията срещу Башар Асад с пари, с логистична подкрепа, трениране на местни кадри и така нататък. Нямаше изпратени американски войници, не говоря за тези специфичните операции и така нататък. Нямаше американски войници. Това не изменя намерения, ако са имали. Съгласен съм, че не променя намерението, но след това какво виждаме от там нататък? Нека не се коментирам това, което се случва актуално. Откакто президентът Тръмп е дошъл на власт, той какво направи? Първо спря подкрепата на Съединените американски щати по някои формирования, предимно кюрски в Северна Сирия. Преди няколко месеца спря подкрепата си за някакви милиции, много съмнителни субекти в Южна Сирия. Ето още един момент посока на това, че САЩ, ако имаха наистина желание да свалят Башар Асад, нямаше да правят това. Първо щяха да изпратят войници, втори път нямаше да спрат да си изплащат всичките тия пари, които те така ленче бъдат. Не, аз ще отговоря. Имаше намерение, само да кажа. Значи, бяха измислени много масови убийства в Сирия, точно на вечерието на такива спешни заседания за съвета за сигурност, за да се взима резолюция срещу Сирия. И между другото, след така наречена химическата атака в Гута, още 2013 година, Съединените американски щати стреляха Сирия с две ракети, бяха свалени от руските служби, с руските противоотбрани. Така че не, че САЩ нямаха намерение, но просто инструмента за да свалят Башар Асад с военна сила отвън не повървеше. Затова вкарваха страшно много терористи. И искам да кажа само Джефри Сакс какво каза. Каза, не Башар Асад избива 500 000 души, а CIA и Саудитска Аравия. Това го каза точно на 18-4 преди 3 месеца. За мен, често казвам, аз не бих насочил разговор на там, признавам се, защото няма как сега ние с вас да решим кой е виновен, кой е прав, кой е крив. За съжаление, всеки има някаква обосновка, дали е следствие на финансов интерес, дали е следствие на геополитика. За съжаление, великите сили на политическо ниво много-много не се интересуват от това какво народите, самите хора, където ги живеят, тия неща мислят. Обаче днеска Русия, колкото и да има такъв геополитически интерес от напрежение в някакъв смисъл между Техеран и Тел-Авив, не иска да се стига в никакъв случай до война. Между Израел и Иран, между Израел и Сирия, в никакъв случай, колкото и тези всеки ден да виждаме на голанските възвишения, падат самолети и така нататък. Какво предстои от тук насетне? Възможно ли е Тръмп тези неща, които ги хвърля срещу Иран, да са в този контекст, да се договоря с израелците и да се подготвя нещо по-сериозно срещу Иран? Няма да се очуда, познавайки, т.е. добивайки някакви впечатления от импулсивния характер на американския президент, но ми се струва, че и в случая, таргетирайки Хасан Рухани, иранския президент, той отново сбърка човека, който трябваше да бъде обект на подобна на сериозна агресивна риторика. Тъй като Хасан Рухани и външния министър на Иран Мохамед Зариф са хората, с които потенциално Европа и Съединените американски щати могат да говорят, могат да водят диалог. Много по-сложни и много по-свирепи думи сме чували от Аятолах или от революционната гвардия на Иран. Защо Доналд Тръмп не таргетира тези хора, които включително и в момента допринасят в Ирак да се случват едни протести в Басра? Може би не прави разлика, малко или много да пропуснал. Той да не прави разлика, неговия екип няма как да не прави тази разлика. Понякога казва без да мисли. Да, сигурно. Което може би има своето очарование в някакъв смисъл, но не когато говорим за толкова сложни процеси. Факт е, че това, което се случва в Близкия изток като цяло, ще бъде тук нататък доминирано не толкова от конфликта в рамките на Сирия, защото този конфликт в Сирия е само един от епизодите на много по-големия такъв между Израел и между Иран. Ние знаем чудесно каква е позицията на американския президент в този конфликт, но не сме убедени в това каква ще е позицията на руския президент, защото вие абсолютно логично намекнахте, че той играе по-сложна, по-дългосрочна игра. Няма как Владимир Путин да е дългосрочен съюзник с която и да е мюсюлманска държава, особено когато говорим за персите, които също споделят едно историческо недоверие спрямо Русия. Как късът? Иранците също към руснаците. Има сега. Финално, ако искаш, Влади, попитай, за да питаме за белите каски, защото това е много формално. Само да кажа тук за една сделка, където има продължение от страна на Путин към Израел.
да напуснат и да предадат голандските възвишения на Сирия, за да спре този конфликт между двете държави, тогава няма да има смисъл Иран да бъде близо до сирийско-палестинската държава. Граница. Да, това е важно. Между другото, да видим тази. Да. Няма никакво значение дали ще предадат тези възвишения, докато ирански сили или техни проксита имат този ракетен арсенал, който разполагат в Сирия. Това Израел въобще не ги интересува там нататък. Къде ще е тази граница? Казахме между... за едно предложение в момента, което да. Е дадено. Израел подпомогна обаче белите каски да бъдат част от тях, разбира се, в този регион, за който говорим, с семейства и така нататък, да бъдат изтегнати. Някои казаха бели каски, които са също терористи. Имаше и такива интерпретации. Не само бели каски. Там са изкарани над 3000 души, а бели каски стигнаха в Йордания 422 души. А другите какви са? Това са спецслужби и разузнаване, които са били в Южна Сирия и се ръководят от така наречен щаб квартира МОК, който е в Аман, който той водеше цялата операция в Южна Сирия. Блиц, буквално, какво следва тук насетне като възстановяване на Сирия в контекста на мигрантската криза в Европа? Ще има ли обратно връщане на сирийски граждани по места? Макар, че има влияние от Турция, от Иран с закупуване на имоти, това е нормално, защото след военно положение в крайна сметка трябват капитали и те трябва да дойдат някъде. С две думи, за да остава време на Ибрахим. Според мен, когато Асад трябваше да бъде бранен, да, сключи се едно силно сътрудничество между Русия и Иран. Но сега, когато Сирия трябва да бъде възстановявана, аз мисля, че ще видим ново измерение на ирано-руските отношения, а именно в посока конкуренция. Тъй като това са две държави, които са вложили много пари за да задържат Асад на власт и сега искат по някакъв начин да си ги върнат и това ще стане чрез възстановяване на инфраструктура, която ще става с техни фирми и с техни заеми. Ще се връщат хората. Аз ще казвам за бежанците. Да, за българите най-важно. Аз мисля, че тези, които са дошли в Европа и вече пробиват път в Европа, ако Европа не ги гони, особено те бяха, много от тях бяха младежи, няма да се връщат. Но тези, които се намират около Сирия, те са между 3 и 4 милиона, не са 20 милиона, те искат час по-скоро да се връщат в Сирия. В Ливан, примерно, правителството на Ливан не ги връща, защото това е искане на ООН, за да винаги ги търгуват за Сирия. Но мисля, че този въпрос много бързо ще бъде решен, защото има огромна част от Сирия вече е сигурна и могат да се връщат в домовете си. Анализатори и разговор на световно ниво, според мен имаше различни гледни точки, но това обогатява разговора и действително, според мен, много обективно. Мартин Табаков, Мохамед Ибрахим, наши гости в предаването, следват новините. Благодарим, че бяхме заедно.